Продавам личният си автомобил Volkswagen Tiguan 2009 година на 316 000 км. Ти лут ли си, бе? На тези километри никой няма ти го купи, бе. Въртвай му часовника на Заря и ще го продаде за 2 дена. Хората обичат да бъдат лъгани, бе. Никой не ти вярва, като му казваш истината. Истината е, че такива съвети можеш да чуеш само от хора, които все още живеят на схеми и наистина си мислят, че краткосрочната печалба е толкова устойчива. Колкото си по-открит, честен, отнасяш се с уважение към своите клиентки и ги приемаш като част от твоето семейство, толкова повече бизнесът ти ще върви напред. Това само час след като публикувах автомобил за продажба, вече имам клиент и очакваме преглед в неговия доверен сервис. След преглед и тест-драйв от нашия клиент, автомобилът бе одобрен и минаваме към сделка. Най-хубавият момент е тогава, когато изпращаш своите клиенти. Няма нищо по-хубаво това, отново го казвам и го повтарям за 10-ти път, защото това не е най-хубавото нещо, е когато клиентът ти се връща да купи отново и когато го изпратиш с усмивка.